Беше изключително важно, както каза старши треньор на Наско, усещаше се тази енергия и тя помагаше. Другото, което ще ви отговоря на въпроса за световното титла е, историята е много хубаво нещо и трябва да се помни, обаче нека да се концентрираме върху настоящето и да отдадем заслуженото на тези прекрасни деца, наистина прекрасни деца. И тук не говоря като волейболистки, а тук говоря като хора. Евгения, какво е чувството да си там отстрани, но да си родител на едно от тези прекрасни деца, което вече е световна шампионка и ти самия си бил световен шампион, предаваш завета на там? Не мисля, че е различно усещането, защото емоцията е такава да покориш волейболния свят, че не може да се дели. Няма значение дали дъщеря ти играе сред тези 12 момичета или не, дали ти си просто треньор или каквото и да било. Емоцията България да стане световен шампион е несравнима с нищо. Така че пожелавам от все сърце на всеки един човек да може да го изпита поне веднъж в живота си. Още пъти да го изпитваме. Сега издавам малка тайна, че искат да си направят татуировка с датата. Аз им казах, добре, ама да остават още празно място. Да. Че още дати ще трябва да добавят. Те съвпаднаха датите, европейската титла 13-7-24-та, 13-7-25-та световна. Така е, да, но наистина има бъдеще пред тези деца и надявам се да могат да се реализират наистина и в женските отбори вече.